днес отивам да получа една много специална пратка, чието известие току-що получих от Courier.com и трябва да я получа до 13 часа. Е, отивам да видя каква е специалната пратка. Ето и пратката, която току-що получих. Изглежда изключително добре опакована и то в стереопор. Няма как да я разопаковам в колата, ще я разопаковам в къщи. И ще видим какво всъщност има в нея. И ето ме вече у дома с продукта в ръце, или по-скоро казвам тук на масата. Всъщност се оказа, че продукта идва от онлайн магазин spirulina.bg и в този пакет трябва да има спиролина, но не на прах, а прясна спиролина за ядене. Поради специфичността на този продукт, той идва в специална термокутия, която ще ми отнеме известно време, за да я отворя. Кутията е херметически затворена. Това, което забелязвам на пръв поглед, наистина трудно се отваря. И най-вероятно наистина трябва да е така. Да, всъщност вече хванах цаката, отваря се. Вау, за първи път виждам такава опаковка. Всъщност, ето вижте за какво става въпрос. В тази термокутия е поместена спиролината. Ето я. Като в момента тя е студена и предполагам, че това е начина за специфичният превоз по куриерите с тази хладилна чанта всъщност, или хладилна кутия, в която има две торбички с лед, които са между спиролината, за да може тя да запази своята свежест, т.е. да бъде прясна, както е направена, и оттам направо в хладилната кутия и по куриера към мен в случая. Сега ще пробвам как е на вкус и ще ви дам повече напътствия за това как може да използвате и всъщност дали на мен ми допада. И ето, че дойде момента, в който за първи път в живота си ще пробвам как е на вкус свежата спиролина. И нека пробваме. Мирис неутрален, т.е. нещо като растителна миризма. Така, ще пробвам една лъжичка, както описано. Ето така изглежда. Честно казано, вкусът е... Не мога да определя точно. Вкусът е нещо, може би, като наченки на тахан. Лек някакъв вкус е едно като на спанак. Но вкусът почти не се усеща. Между другото, спиролина се прави от синьо-зелени водорасли. Синьо-зеленото водорасло е едно водорасло с хилядолетна история и то е известно с своите безценни здравословни качества. Преди години, когато бях ходил на преглед при моя доктор, той ми беше препоръчал спиролина под формата на синьо-зелени водорасли. Нещо ми говореше за него, но аз така и не го дослушах. И ето, че дойде в един момент, в който аз реших да пробвам всъщност какво е това свежа спиролина. Свежата спиролина е изключително богата на минерали и може би, ако Попай Морякът беше знаел, беше чул, беше се информирал за спиролина,
щеше със сигурност да похапва не спанак, а спиролина, и тя със сигурност е много по-богата на микроелементи, растителни протеини и витамини от спанака. Всъщност той набиваше яко спанак поради високото съдържание на желязо, но спиролината със сигурност има много повече желязо от спанака. В моя случай аз ще използвам спиролината с цел за още по-добро възстановяване след моите тренировки и за набавяне на ценни микроелементи и вещества, които да подпомагат моето общо възстановяване. Спиролина, сега ще ви кажа всъщност на какво е богата. Да, отзад на етикета е описано какви витамини и минерали съдържа, описано е колко белтъчини, въглехидрати, мазнини и калории съдържа на една порция. Този продукт е произведен от Алое България, от Алгае България, и е натурален източник на ценни нутриенти, мощни антиоксиданти, включително хлорофил, бета-каротин, фикоцианин, сложни имена, много са минералите и витамините, които съдържат вътре, омега-3 и омега-6. Богат източник на растителен протеин и естествено органичен извор на желязо. Попай, ако случайно ме гледа от някъде, да замени спанака с спиролина и ще види, че ще има много повече сила. Аз ще тествам сега тези две бурканчета и наистина ще почувствам, ще видя как ще се отрази на моето спортно тяло и силови постижения. Има обаче едно нещо, което трябва да запомните, което е много важно при приема на спиролина, и това е, че свежата спиролина, след като я получите, трябва да я съхранявате на хладно в хладилник и да я консумирате в период не по-дълъг от 14 дни, за да може да се възползвате максимално от нейните безценни качества. Всъщност производителя, аз прочетох на сайта им, препоръчва да се консумира по възможност до 10 дни, за да може напълно да се възползвате от безценните качества на свежата спиролина. Друго нещо, което мога да ви кажа за нея, това е, че може да се хапвате с лъжичка. Това всъщност според мен е най-добрият вариант. Аз така съм приемал и някои добавки, които ги дават, че трябва да се разтварят на прах, но има и вариант с да сложите една лъжичка в вода с лимон, да я сбъркате и така да я изпиете. Но този вариант специално е много по-вкусен и по-добър специално за мен. Усещате вкуса на спиролината. Също така може да добавите спиролина и към своята салата. Може да украсите с спиролина дори и да се възползвате от наистина безценните качества на този продукт. Всъщност, аз ще си хапна още една лъжичка. Малко ще... винаги приемам повече от това, което е описано. Все пак аз съм спортист и поради спецификата на моите тренировки се нуждая и от много по-голямо количество витамини и минерали. Но ако не спортувате активно, я ще само по една лъжичка на ден, а пък аз ще ям по две. Дори втората лъжичка ми е още по-вкусна. Има голяма вероятност да изям цялото бурканче. Ама ще се въздържам, защото наистина за първи път ям от този невероятен, т.е. странен за мен продукт, защото за първи път го виждам. Не знаех, че наистина може да се предлага и в този вид. Бях чувал за него, че го има само на прах, на капсули, но не и в свеж вид. Но всъщност се оказа, че го има и в ето такава опаковка. Свежа, жива храна, която идва направо от морето, както се казва.
Благодаря ви, че изгледахте това мое представяне на този жив супер продукт. И тествайте още от днес. Благодаря ви, аз съм Mr. 3 Hours и до нови срещи!